Здравейте, това е предаването Мултимедия. То събира, показва и обсъжда различни идеи. Нови идеи от разнообразни медийни носители на информация, идеи от съвременната култура, дизайна, изкуството, технологиите, литературата, театъра, киното и всичко важно, с което преосмисляме и наистина развиваме живота си. Вижте в началото какво ще съдържа предаването ни днес. Накратко. Тази събота в Мултимедия. Как Бойко Борисов и Делян Пеевски станаха обект на изкуството и кои са отличените творби на 24-тото биенале на хумора и сатирата в изкуствата в Габрово. Разговор с художниците Антон Стайков и Андрей Врабчев. За новоизлязлата книга с писма от Чехов и поредицата детски шедьоври от велики писатели, както и за връзката между играта, илюстрацията и четенето. Как работи психологията и защо е най-търсената специалност в Софийския университет. Интервю с психолога Пламен Димитров. Мултимедия с Даниел Ненчев продължава до 12.30. Сега ще си говорим за Бойко Борисов и за Делян Пеевски като обекти на изкуството. В момента в дома на хумора и сатирата в Габрово може да се видят изложбите от биеналето на хумора и сатирата в изкуствата. Художниците Антон Стайков и Андрей Врабчев са при нас. Здравейте, много ми е приятно. Антон е и част от журито на 24-то биенале. Да. 24-то Габровско биенале на хумората и сатирата, посветено на измерение на публичното. Какво означава измерение на публичното, Тони? Мисля, че лека по лека ще го разнищим. Андрей Врабчев, колегата е тук. Андрей Врабчев по азбучен ред. Се оказа, че първи трябва да вземе думата. Нека, колегата. Вече познавате неговата работа, уважаеми зрители, от различни скулптури, от различни работи, които са били в публичното пространство, но напоследък, особено актуална стана работата му, вдъхновена от капитана на това общество, вожда на демокрацията в България, Бойко Борисов. Не, той не е вдъхновител, но той се оказа много подходящ за моите цели. И... Така. Аз продължавам да твърда, че съм от малкото хора, чийто интерес се обслужва пряко от Бойко Борисов. Така? Да, всъщност самия паметник се получи като производна от задача, която решавах за друг мой проект, който пък закъсня. И така. Каква е производна от каква задача? Тъй като едновременно аз винаги движа всичките си проекти чисто като скулптурна задача и в някаква концепция, като желанието ми е да създавам неща, които, изгубвайки контекста си, няма да изгубят качеството си на произведение на изкуството. Тъй като за мен това е проблем в съвременното изкуство, че с изгубването на контекста много произведения всъщност не могат да бъдат определени като обект на изкуство. След малко ще кажем повече за Бойко и за Пеевски даже. Ще ги видим също така. Подготвили сме видеа и от София, и от Габрово. Но нека да дадем по-широка рамка на този разговор. Измерение на публичното. Всъщност втора голяма тематична изложба в рамките на 24-то биенале на хумора и сатирата в Габрово. Две са направленията. Едното е карикатура, а другото е съвременно изкуство, в което Тони курира, заедно с международно жури. Каква е реколтата от тази година, Тони? Реколтата е, бих казал, една много качествена изложба, която може да бъде експонирана навсякъде в света. Тя е добре организирана, добре концепирана. Графичната концепция на един българин, който живее в Истанбул и не знае български, но е така, истински, да, много готин, Кристофор Чолак, който е направил и една от работите, свързана с азбуката. Тя е експонирана в задния двор на Дома на хумора и сатирата. Тоест, свързката му с България е графичен език, такъв визуален език. Не само, език. Той си е българин, той просто не говори български, което така, идва да ни помогне да осъзнаем колко интересно е и журирането, и представянето на работи от цял свят, защото тази част, която аз имах чест да бъда жури, са представени 737 работи, като са приети 69 от 62 художници. Mm-hmm. И много интересно беше, че журито, Берта Зихел, която е от немски происход, живяла в Бразилия, куратор на Сао Пауло, куратор в Нью Йорк, в Метрополитен, след това заминава в Мадрид, т.е. един истински интернационален автор, един от откривателите на Нам Джун Пайк, един от хората, които откриват видеоарта. Да. И по някакъв
така странен начин, това, което се отличи най-добре на Биеналето като качество, като постижение, бяха именно 4 видеотворби. Те спечелиха и голямата награда, и трите награди за млад автор. Ние решихме да ги дадем на трима автори, защото наистина бяха по някакъв начин равностойни и за да им помогнем, наистина Габровското биенале вече е и един хубав трамплин за международна кариера. Разбира се, Международен форум, 24-то издание. Между другото, ние сме подготвили да видим видеото, което спечели първата награда в селекцията и в състезанието за съвременно изкуство. Аз предлагам преди това обаче... Да го видим. Да, не да видим видеото. Все пак тупаме топката да останат хората повече с нас, разбира се. Предлагам да видим директорката на музея Дом на хумора и сатирата в Габрово, Маргарита Доровска, която е основен двигател на Биеналето. И какво има да ни каже тя, вижте в следващото видео. Биеналето е много специфично със своя профил. Биеналето има, къде ли не, по света. Габровското има две много силни страни. Едното е неговата история. То стартира през 73-та година и се провежда без прекъсване до ден днешен. То е международно биенале и изключително добре познато в средите на карикатуристите. Струва ми се, че се по-познато става и в света на съвременното изкуство. Другата голяма сила на биеналето е неговия профил. Хумор и сатира, което го прави много, много интересно за всеки един куратор. Разбира се, за карикатуристите, но за кураторите този специфичен профил определено притегателен. Получихме заявки за участие от почти 750 автори от над 60 държави. Като повече от половината от тях са нови за биеналето, т.е. не са кандидатствали преди в биеналето и вероятно то е ново за тях. Което означава, че биеналето бързо се прочува, стига до авторите, които имат интерес да кандидатстват в него, а в крайна сметка участниците са от 44 държави, което струва ми се го прави, може би, най-мащабния форум за съвременно изкуство в България, международен. Хумора може да бъде усмивка, може да бъде добро настроение, може да бъде така много значителна усмивка, може да е гърлен смях и включително може да е кисела усмивка. Всъщност хумора има много-много широка палитра и това не е непременно този тип ха-ха хумор, който ни размива. Има много... В биеналето има много произведения, които изключително необичайни са като подход, карат да се замислиш, преобръщат така познатия свят, някои от тях са откровено непочтителни. Така че много лица, наистина много лица има хумора и струва ми се, че точно както в специално за съвременното изкуство дадаистите се го използвали в една смутна епоха, точно толкова актуален е и в днешния ден. Видяхме Маргарита Доровска. Говорим си с художниците Андрей Врабчев и Антон Стайков, който е и част от журито на Биеналето на хумора и сатирата в Габрово, което, апропо, можете да видите до 23 септември, или всъщност до края на септември. И струва си да се отиде в Габрово. Постоянно има и различни други събития. По време, разбира се, на откриването, да, имаше и големия карнавал. Бяха поканени много е хубаво, винаги, да, участниците в журито и бяха поканени наградените автори, което беше страхотно, защото на самото представене бяха и Томас Кардио и Катерина Ранкович, които присъстваха. Тяхното видео беше тях. Едно много интересно видео, в което иронично и с езика на хумора, не на празно, то беше класирано и от Берта Зихел, и от Васъв Куртум, един невероятен турски куратор, също със световно име. Ето, още един път се връщаме за това, че когато такъв директор като Маргарита Доровска успява да организира и такова жури, и такова да привлече такива автори, разбира се, това е положително и за имиджа на България, и за цялата българска сцена. Те бяха тук. Ето, още един път говорим за интернационалната сцена. Тя, Катерина Ранкович, тя идва от Сърбия, нейният приятел е уелшец,
Тримата наградени пък са Мохамед Исмаил, който дава своето студио на различни артисти, които обитават това пространство, т.е. публичното и частното, пространството за изкуство и пространството за живот някакси се смесват. Сама Хамди, една пианистка с една... Тя не е пианист, тя е, разбира се, перформанс автор. Тя направи перформанс в Габрово с едно пиано, където трябваше да се смесят болка, изкуство, цената на изкуството. Много интересна работа, няма да я преразказвам. И Десислав Лилков, който е български млад автор, но живее в Холандия. Неговата работа пък говореше за привидната безсмисленост на изкуството. Той всеки ден с една лодка стига в един канал и добавя още една буква и още една буква, докато най-накрая се стига до едно изречение «Днес нищо не направих». Всъщност той дойде там, за да докаже, че изкуството е важно и прави неща и отделя внимание на много важни проблеми. Както прави, между другото, и колегата Врапчев. Много интересно беше, че журито реши все пак да не приеме много работи, които бяха свързани с известни политически личности, за да не стане прекалено натрапчиво. Може би неговата беше една от малкото, които бяха приети. Тя беше и много в контекста. За съжаление, примерно, не бяха приети работите на Иван Червенков, всички тези мим. Говорихме много за тях. Ето, имаше Бойко спорове, но да, тези работи не участват в крайната селекция. Но мисля, че те си имат своето място. Ние ги оценихме като нещо, което съществува в социалните мрежи и даже казахме, че такъв тип работи даже може да се навреди на авторите, ако бъдат сложени в изложбена зала. Да. Има една интересна работа на Destructive Creation, още един път. Тези, които бойдисаха паметника на съветската армия. Точно така. Поведението в крах с времето, да. Сега има пък едно място, на което можеш да си оставиш колелото с Маркс, Енгелс, Ленин. Много добре концепирана работа извън дума на хумора. Как ти разсъждаваш върху тази работа? Ами той винаги те се заиграват с миналото, винаги, с историята, с публичната среда. Именно това е в контекста измерение на публичното, като тема на биеналето. Аз мисля, че повечето артисти видяха, че когато излязахме тези три години да протестираме против кой и този модел, който продължава да бъде, виждаме, че кой може да отиде и да изчезне, после да се върне за малко, после пак да бъде, да не бъде. Може би един от най-ефективните начини да се борим за демократична среда, изкуството и хумора. И точно затова 24-то биенале е толкова качествено, ефективно и не случайно министъра на културата беше на това биенале, не беше на Венецианското биенале. Това е знак, между другото. Да питаме и Андрей Врапчев по този въпрос, може би в контекста, който и Тони зададе. Бойко Борисов и Делян Певски присъстват на биеналето на хумора и сатирата в изкуството в Габрово като адресати на това изкуство. Каква е връзката между тях, между тези произведения? Как вие разчетохте тая връзка? Аз познавам автора и на маската на Делян Певски. И двамата сме скулптори, между другото. Обикновено хумора не е свързан с скулптурата, но в случая и двете произведения правят препратки именно с основната задача на пластичните изкуства и тяхното използване. Тъй като ако маската на Деян Пеевски е някаква реплика на едно съкровище и там се подава цялата тази информация, която възниква в съзнанието на наблюдателя, нали, тракийски съкровища, злато, богатство, Диониси, обратно при мен пък е пласта именно за публичното. Паметници, възпяване, история. Така че всъщност, според мен, и двете работи тръгват от такава някаква отправна точка, която не ги отдалечава безкрайно от материала, но помислете, че и двете работи не биха били толкова интересни, ако не са изпълнени в материал, който всъщност и средства, който дори в конфликт с карикатурата или с ежедневния въпрос. И всъщност, нали, даже моята работа, когато беше възприета от много хора като фотомонтаж, да, това не е събитие. Много е момента, в който това вече е веществено, както или пък една златна маска, тогава нещата натежават. И мисля, че и за това може би сме били селектирани. Значи, току-що зрителите на България On Air и предаването Мултимедия видяха вашата работа в центъра на София, Бойко Борисов, вашият временен монумент там,
монумент, пластика, скулптура, временна инсталация. Аз го нарекох паметник от бъдещето. Паметник от бъдещето. Сега ще видим и как той е инсталиран в Габрово, да, всеки момент. Че тъй като е реализиран по начин, сходен с начина по който се стори в момента в България, ефтино и набързо. Не съм съгласен. Това е в реда на нещата. Да, не съм съгласен. Да му не съм сигурен, че е набързо. Да. За монумент е набързо, повярвам. Аха. Добре. Преди да си получиш каталога, да, който е специално за теб, обръщам внимание върху още три работи. Според мен не трябва да ги пропускаме. Една много интересна работа на Борис Мисирков и Георги Богданов. Едни близалки, които изобразяват Альоша. Дай да я покажем на камерата тази работа. Тя е от Пловдив, в програмата на Пловдив 2019. Да, всъщност това, тази работа отново препраща към темата на Биеналето в Габрово, измерение на публичното. То, тя се заиграва дали с един... дали може да изядем миналото и дали то е толкова сладко или ще ни горчи до край? Кога ще си изпием горчивата чаша и кой от нашето оживее? Това са интересни въпроси. Има още две работи, да, които са свързани също с публичната среда в София, за която толкова говорим, хубаво е, но не е готово. Сега виждаме, че е готово, но не е хубаво. Това са субективни преживявания. Вие сте художници, може да почне хора да им харесва. Ето, примерно, Русина Пенчева, един много добър фотограф. Тя е и фотограф на събития, фотограф на всекидневния живот. Тя представи, беше приятел една работа, един багер, който по време на разрушаването на една от емблематичните сгради, да, на един български генерал, нъгъл на Дундуков, багера, който трябва да го разруши, пада в дупката, да, и се самоунищожава, което е малко като този, който си изяжда децата от гръцката митология. И последната работа, на която искам да обърна внимание, идете и вижте цялата изложба, но една работа, която говори за безсмислието на пространството, в което съществуваме. Иван Мудов преди години беше направил едно заграждаване около мавзолея, бившия. Да, спомням си добре. Да, и каза, тук ще има пак мавзолей. Хората вървяха около тези ограждения, нямаха проблем с това. Казваха, ще има мавзолей. Но беше дал и телефон, на който да звънят. И изглеждаше, че наистина общината ще строи нов мавзолей. Тук има една работа на Штефан Клайн, която е също работа за обществена среда. Също една... едно ограждение на място, на което няма да се случи нищо. И това ограждение седи известно време, никой не обръща внимание, след това го махат, след това го слагат на друго място. Тоест, Иван Мудов доста добре от българските автори работи с тези реалии, да, но наистина такива теми, такива подходи са много ефективни, много успешни в съвременното пространство и пожелавам наистина следващото Биенале да продължи така в геометрична прогресия нагоре, още по-интересни автори, журито винаги да бъде толкова добро и да има повече български автори. Като че ли има доста български автори, които работят чужбина, работят за чужбина, трябва да се активизират според мен повече българските автори и аз съм оптимист в това отношение, разбира се. Казахме за българските автори, представихме работите на един от тях, Андрей Врабчев. Аз предлагам сега да видим обаче и награденото видео, което спечели първа награда в селекцията за съвременно изкуство. От 69 произведения на 62 художници, голямата награда Златен Езоп в раздел съвременно изкуство се връчи на Томас Кардю и Катерина Ранкович от видеото От арт до артилерия. Много интересна игра на думи. Видеото е своеобразна самореклама на тази двойка художници. Заснета в модерно жилище, тази видеоирония, видеосамоирония, показва как от луксозен екологичен дизайн двамата са се преориентирали към производството на оръжия. С помощта на съвременните медии художниците показват как активизмът се превръща в риторика сходна с рекламата, с търговската реклама и в пропагандата. Нека го видим. Морето е невероятно. Да, вярно, то е същото в цяла Великобритания, но въпреки това мисля, че е най-хубавото море. Ние сме нещо като съвременни авангардни философи. Винаги съм била изключително талантлива. Имах големи идеи, но просто светът на изкуството нямаше място за тях. Нашето завещание като интернационални подбудители на културно значимото
те първа предстои. Стараем се да живеем около много изкуство, заровени в него, погребани в него. Това е прекрасен дървен релеф. Описва живота на момче от Алжир през 18 век и аз чувствам силна връзка с тази история. Мисля, че с него бихме имали много допирни точки. Има толкова много символика, показва сила. Заедно сме, за да размишляваме над големите въпроси в живота. Когато ми показа пушката на баща си, нещо просто щракна и нямам предвид спусъка. Нещо ми подсказа, че това е, което ни е свързвало през цялото време. Винаги взимаме предвид всеки малък детайл от архитектурата. Малки точки със светлина от най-неочакваните места. Говорим за вятърни турбини, соларни панели, но никой не обръща внимание на оръжията. Не говорим достатъчно за техния дизайн. Затова ние решихме, ще го вземем предвид. Лъжа е, че правилният начин е да се върнем към природата. Да умреш е естествено. Искаме ли да умрем? Не. Безсмъртието е в основата на устойчивостта. Нещата да се движат. Идеята е малко хипи, но и апокалиптична. Нещо като хипи апокалиптичност. Пием лате, ядем киноа. Набавяме си ценните метали от страни, в които няма диктатура. Наскоро започнахме търговия в Йемен. Интегрираме цели общности в процеса на изработка. За нас работят 25 малчугана от тази чудесна страна и се трудят усърдно. Чувствам дрехите си като собствени деца. Съчетават стил и практичност. Всички са от рециклирани материали, за да отстоявам ролята си на ловкиня, за да практикувам с оръжията. Хем е практично, хем е стилно. Така спазваме нашия етос. Трябва да видите студиото. Невероятно е. Когато е в това състояние, не можеш да направиш нищо. Просто отивам до кръчмата. Да. Брайан винаги е разбирал моята детска душа. Играем игри заедно, като, например... Хей, Бран, мисли бързо! Мисля, че Миши е прекрасна душа. Аз се занимавах с гранчарство преди и не се бях замислял за оръжията и този аспект на моя талант. Забавно е, когато се снимате заедно, докато се стрелят. Думата и за снимане, и за стреляне е една и съща. Ей, тези защо са там? Знаете ли, аз съм амбициозен. Все още не съм приключил. А ти? Никога няма да приключа.